Казвам се Тодор Илиев, от 4 години съм диагностициран с Паркинсон. Дойдох в клиниката с очакване да ми помогнат, което и се случи, но не очаквах да успеем да намаля лекарствата, които приемах от 3 пъти дневно на 2 пъти дневно, а в момента като бонус съм и даже по-добре. Тук обстановката е много добра, има спокойствие. Човек може да релаксира, да прави йога, да медитира. Също така важна част за лечението ми бяха терапевтите, освен докторите, разбира се, доктор Прашан и целият персонал. Като всички са много мили и любезни. Така че със сигурност ще дойда още поне 1 или 2 пъти, за да подобря още повече състоянието си и ако мога да спра изцяло лекарствата, които не ми помагаха много в България, ще съм много доволен. Препоръчвам Лайошкрана на всички, които имат болести като МС или Паркинсон.